Не, европейски страни трябва да бъдат пример за България. Ами България трябва да бъде пример, защото в най-голямото изпитание хората от Кюстендил, които отидаха до гарата, и една част от тях се отказа не защото не искаха, но защото се страхуваха. Ама 4 от тях решиха да отидат до София и да говорят с Пешев. И Пешев направи, което трябваше да направи. И подписката беше с 42 парламентаристи, но той не иска да се обърне към опозицията по това време, защото той беше представител на правителствените партии, за да ни кажат, че той прави комплот с опозицията да сваля правителството. В България имаше една народна, неорганизирана, спонтанна национална съпротива и българският народ не се подчини. Затова ние познаваме българските герои в историята. И всяка страна, всяка държава, всеки народ има герой. Но Димитър Пешев, може би не само с нашето сътрудничество, може би и с сътрудничество на Гавриел Нисим и на хора като него. Той трябва да бъде не само в нашия списък, в списъка на световната листа на герои, които не са само национални герои, и местни герои, и регионални. Той е световен герой, защото е взел риск с още други, като Българската православна църква, като Кирил, като Стефан и други. Готов е бил да се жертва, само да спаси своите съседи, своите съученици, своите братя, своите хора, които винаги са били лоялни на България, на българския народ и на тази земя. Затова аз благодаря на Зико Калев, на Ари Зеслер, на всички тези, на всички тези, които помогнаха да построи тая къща. Аз благодаря специално на кмета Кирил Алексов и на общината. Никой не вярваше, че за 2-3 месеца ще стане и това стана. Както не вярваха, че и паметника ще бъде построен, както беше построен. Но имаме сега друга задача. И пригответе и други дарения, моля ви се. Тая къща днеска ще я видим. Имаме няколко неща тук вътре. Но тя ще бъде официално открита до година. В месец март от до година ще има специален тържествен ден в България. Това е 9 март. Ден на спасението на евреите и на жертвите на Холокоста. И ще има уроци в училищата, в университетите, информация по медиите. И господин Герджиков направи преди няколко месеца нещо извънредно. Това беше единственият парламент в Европа от един кандидат да бъде в Европейския съюз. Това беше на 10 април. И българският парламент имаше заседание. И накрая 185 депутати от 240, това е много. След няколко часа дебати взеха обща резолюция. И аз го казвам на Ари Зеслер, не гледай книгите от Остап Славейков. Всеки народ има тапаци и екстремисти. Те са малко и ще останат винаги малко. Ти гледай, че българския парламент на 10 април под ръководството на господин Герджиков, с тези депутати и други депутати, взеха едно решение, обединиха. Израел и Холокост обедини целия парламент. Единодушна резолюция. Борба срещу ксенофобия, срещу антисемитизъм и срещу расизъм. Това беше откровена резолюция. Така е българския народ, така е Българското народно събрание. Ние сме горди и ще продължаваме да правиме заедно задълбочаване, разширяване на връзките между двата народа и двете държави. Благодаря за прочувственото слово на посланник Зисман. Уважаеми дами и господа,